Pivo je zaferma. Pivo je, be pivo, da vidite, biti pivo verno zaferma. Mi, jaz sem kazal na Ivani Andrej, namek pa mi, imamo te namekane. A, ti sigurno nekaj te vidi, da če pletiš. Tri i... Pusta, mladost, mamo, posta, mladost, pusta, mladost, milaj, mamo, ne. Юлиана Дончева и похода срещу химията, която приемаме. История за един будител, който изрисува училище. Убийството като диагноза за жените, които вече ги няма. Росен Карамфилов, уж болният син, който ни учи как да живеем. Първият в света хор на незрящите е български. Приватизацията от Костов до Полимери, говори бизнесменът Красимир Дачев. Българин предложи брак на стадион Анфилд. Той създаде светът на Хари Потър. Аниматорът Владимир Тодоров за работата си с Стивън Спилбърг, Том Ханкс и Анджелина Джоли. Легендата на Супербол Джейми Уилямс и консултант на един от легендарните спортни филми всяка една неделя. Пред тази събота. И как Ара Маликян се срещна с златните момичета. Радио Резонанс и предаването тази събота на BTV.